Супер си, брат. Мерси много. Моля. Абе, ти няма някъде да си направиш най-ситен студио, бе. Само тук ли ще стоиш? Абе, аз не съм ти казвал, ама работя по този въпрос. Намерих си студио, оборудвах го дори, стана много яко. Обаче, знаеш какво? Не съм намерил кой да ми нарисува едната стена, искам един графит да ми направят. Човек, имам точния човек за тебе. Аре, бе, кажи често. Чакай, сега ще ти кажа. Я? Е, виж. Art Hero. Давай, ще дам после номера да му се обадиш. Ари, бе? Да. Супер, добре. И той много яко ги прави, бе? Да. Какъв е той, Одобрич ли? Да, Одобрич. Е, добре. Ай, дай им номера, ще се свържа с човека. Супер, добре. Днескашният челлендж, който мисля да ви дам, е свързан с графити. Да, графити. Децата от Брейкбук Кошер ми се обадиха. Имат нова зала. Трябва да влезем вътре и да изрисуваме цялата с графити. Но за това днес ще направите вашите проекти, вашите идеи, да покажем ние как мислим и как виждаме една брейкърска зала. Окей? Да го направим! Да! Ало? Да? На телефона? Така? Да? Добре. Успешно е. Ако искате, ми сега може да стане, да? Добре. Окей. Тръгвам. Окей. Така, деца, излезе нещо, което трябва да реагирам веднага. Някой се нуждава от моята помощ. Ще трябва да ви оставя. Когато се върна, надявам се да сте готови. Окей? Добре. Айде, чао. Явно това е мястото, но я съм подронил за срещата. Де, бе? Ще ми изчакам малко и трябва да дойде 100 км. Оле, товари какъв мотор изкара, че? Страшно ме спи. Как е, брат, бе? Много добре. Какво става сега? Значи, той ще бъде моето салончето тук. Така. Тук има малко стари реклами от старата собственичка. Не, аз се казва Руми. Не, аз се казва Руми. Махаме ги. Тук ще има нови реклами, трансферно коло, прочел съм, ще бъде готино. Така. И да не ти покажа вътре за какво става просто. Добре, дай да влезе. Art Hero, заповядай. Добре, разкажи ми какво искаш от мен. Ами, като цяло, от тебе ще искам. Да. Ей, тук е една готина рисунка, която ще остане спомен за цял живот. И като цяло ти ще си част от историята на салона. На барбаршопа. На барбаршопа, да. Добре. Лого или? Ами лого искам водница, да има ножица, да има браснач, да има моето име, да е готино. Добре. Вече сигурно си го представя набързо. О, да. Аз ги виждам нещата, ама гледам при мен, че трябва да ги направя. Не само да ги виждам. Аз знам, че ти имаш невероятна магия за тези работи. Добре. Ами, за да я използвам, ще помоля да напуснеш. И като съм готов, ще вкарам да видиш. Добре. Надявам се да стане яко. О, да. Това ще стане. Така,
А ние. Ехе! А, как е? Евала! Нали? Евала! Много яко стана. Стана? Да. Триизмерно, с сенките, с ножиците, с остриетата му. Ехо, може. С датата, когато си спочнал. Моля, го пипна, да не се порежа. Ани, дин, дин. Е, много яко. Браво. Така, браво. От дясната страна съм сложил датата, от която си започнал, а от лявата страна съм сложил датата, която си отворил твоето първо лично студио, нали? Да, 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 да. Точно. Супер, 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 супер. Нали? Браво. Радвам се, че тази се изкейп. Браво. Много ми харесва. Така, ами... Ти си направил, докато съм рисувал и другата част от студиото, което е невероятно. Подготвили са кетеринг за откриването на студиото. Моя кетеринг е страхотен. Много ясно. Все едно, че не сме където сме в мен. Така. Все едно не сме в добре, че така. Ами, какво става друго? Да поканим хората? Ми хора? Хора? Ами хора. Как ще ви закаш хората? Те, аз на никой нищо не съм казал. Вълшебни флакони. Добре, хубаво. Добре, брате. Не започвам. Как го направихте, бе? Ако става? Това е магията на едно. Той. Влади. Получи това, за което ме потърси. Аз съм изключително доволен, че се случиха така нещата. С откриване, с кетеринг, с приятелите му. И съм изключително доволен да направим и да постигнем нещо заедно. И да покажем, че заедно можем. И даваме много хубави резултати, защото Влади е много добър фризьор и той го заслужава. Така, аз да ходя да се връщам, да видя какво са направили моите ученици с челенджа, който им бях дал. Това панда, здрасти! Здравейте! Я, бейк! Воу! Добре, добре, добре! Дигитален проект! Делта, всичко е ритли? Я, бро! Добре! Добре! Оу! Имаме, тук имаме пшеничка! Добре, добре! Райданче! Оу, пак си избухваш своя стил! Добре! Ой, пчеличка имаш ти, добре, така. Крокс. Супер, супер, продължай, имаш още да едиш вече. Те, я, въришка. Дай мруч, браво, браво. Много яко 3D. Така. О, ейс. Бум, голям проект. Я. До Коледа. Нямаме време до Коледа. Така че, понеже бързаме с процесите на рисуване, според мен от всичко, което видях набързо, най-готов е Бейка, така че предлагам той да е помощника в рисуването на залата и ви също ще ни помагате. А вие продължавайте да следвате канала ни в YouTube, за да ни видите в действие.